Здравейте, група, отново. Както повечето от вас предполагат, отново сме се събрали за да направим ревю на някакви интересни неща. Но междувременно, повечето от вас си направо впечатление, че съм доста бавен в качването на видеа. Надявам се сега да станат малко по-често, тъй като най-вероятно сте забелязали, че изтриха нашата наргиле група, за което, какво да кажа, със сигурност повечето страдаме доста. На въпроса дали ще направим нова наргиле група, най-вероятно ще направим, просто изчакваме да видим дали няма да може да си върнем първо тази група, тъй като тази беше вече развита, голяма, всички я знаехме и така нататък. Но ако не ни я върнат, ще направим нова група. Междувременно се събираме в Discord сервера, който основахме още миналата година, когато започна вълната от трениране на наргиле групи, като бекъп вариант, в който да има къде да се чилваме пак и да дискутираме всичко. Като там е доста по-развита платформата за търговия и така нататък. Препоръчвам го на всеки, който още не се е присъединил към Discord сервера, да го направи. Ще оставя линк в описанието на клипа отдолу. И да преминем към ревютата. Днес ще правим ревю на чашката на Ото, Killer Type. И това, което е по-интересно за всички със сигурност, че тежи. Нова нарга. От McLeod, моделът Helios, която между другото, според мен, повечето хора ще я харесат. Ами да преминем към ревюто на наргилето и съответно към пушенето. Наргилето идва в много хубава картонена кутия, сравнително дебела, като при нея много якото е, че е облицована с плат, което придава много такъв много луксозно усещане. С златна бродерия Helios, Series Project 19, с магнитчета тук, да, вижда се, с магнитчета се захваща. Отвътре страна пише Made in Ural. Пакетите, които най-много обичам, с приветствените писма, благодарствените и така нататък. При него интересното е, че идва с 3 пакетчета с препарат за почистване на вази, предполагам. Понеже нещо такова пише отзад. Принципно пише, че е за почистване на енергията, предполагаме за вазата, но може и да е за поддръжка на бюста. Не съм го ползвал. Много яка картичка на маймуната, която е самия бронзов бюст. И самото приветствено писмо, описания, как се сглобява. Ама да се надяваме, че няма да ви трябва след като аз направя ревюто. Прибираме тези работи. Така идва опакован. Като цяло опаковката е доста хубава. Цялата е пълна с някаква така много приятна пяна. Предполагам, че ще бъде доста дълготрайна. Така, ако някой пита, тук не знам какво е седяло, тъй като наргилето ми го даде момче, което ги продава. Ще говорим за него по-късно. Идва с комплект гумени уплътнения. Имате 2 уплътнения за чашката, за основата, 2 уплътнения за вазата, тук има една и тук една, 4 топчета за пърджа и 2 резервни опръстена за бюста. В комплекта към него идва и чашка, което е нещо рядко за McLeod. В интерес наистина изглежда хубаво чашката, ама не от най-яките чашки. В смисъл става за пушене, но няма да ви впечатли.
Готина нотка е, защото рядко се вижда с наргиле. Това е основната тръба, която е потопяемата. Тя е с граден дифузор, както виждате. Не се маха и върши перфектна работа. Накрайника на McLeod, който е най-обикновен накрайник на McLeod. Сравнително тежък, удобен, в смисъл хубаво се го направи тук за хвата. Удобен, но не е нищо особено. С лого на McLeod. Това е едно от интересните неща, защото това наргиле от по-скъпата серия на McLeod и всяко от тях идва с някаква яка глупост, която в общи линии не върши никаква работа, но е готино, защото ви го дават в духа на самото наргиле. Тук съответно е маска за лице. В духа на постапокалиптичната зомби маймуна с маска отпред. Противогаз. Самото наргиле, между другото, да го фокусираме, е много яко. То е много масивно като изработка, много тежко, с много хубав матов финиш, след като са го полирали. Маймуната е бронзов бют, сега ще разглобим, за да ви я покажа. Soft Touch маркуч с надписче McLeod. Маркуча между другото е хубав, много приятен. И чинийката е последното нещо в комплекта. Която не е нещо кой знае какво. В смисъл, метална чинийка, не оставяйте въглен върху нея, ще пожълтее. С надписчета McLeod Project 19. И това, което е по-интересното при нея, да ще го фокусираме. Ето го тук, Project 19 и ви показват, гравирали са, коя бройка е наргилето, което сте си купили. Това е 41-та бройка. Така, самото наргиле, то е известно с McLeod стила. Да не бутнем само чашка, добре. Така. Чембър е много хубав. Тук е гравиран McLeod. Тук също имате Project 19. Пак имате номера на наргилето ви. Това, което не харесвам в това наргиле е няма липсата на конектор. Конектор е направен по тъпият начин като при по-обикновените модели на McLeod X серията. С резба, който всъщност видяхте колко време отнема за да го отвия. Съответно се сещате колко често вие ще го отвиете и ще го ползвате като конектор. Което е глупаво. За да разглобите наргилето, то реално идва така сглобено. Отвивате конуса ето тук. Тук също е с такава безумна резба, с много ситна стъпка. Това е запазена марка на абсолютно всички наргилета на McLeod. Излиза един метален слив. Едно уплътненице. Ще ги покажа после, защото ще говорим за тях. Бронзовия бюст на маймуната. Тук долния метален слив се отвива. Единствената къса резба. И стигате до основната тръба, която ще отвием също, за да ви покажа пърч клапана, който всъщност се притиска от тази основна тръба. Мисъл, слива на основната тръба. Така. Ето така изглежда основата. Имате две дупки с две топчета за пърджа. Като в комплекта ви дават още две резервни. Хубаво е като го пушите наргилето, особено както е без кетчър, след почти всяко пушене да си го миете, защото тук се събира по резбите малко меласа, което е малко даунсайд, ама това е положението. Бюст.
Тук как изглежда бюста на тази постапокалиптична маймуна с отворен скалп. По принцип McCloud са известни с това, че правят уникални бюстове. По принцип в приветствените или там благодарствени писма винаги пише кои са скулпторите, които са работили по наргилето, защото това се прави на ръка изцяло, затова е толкова детайлно и доста масивно. Да го съберем това, за да ви обясня една основна причина да трябва да го разглобите наргилето, когато го купите. В смисъл, McCloud се забавиха с доставките на тези наргилети, защото обясниха, че имат проблем. Най-вероятно това е бил проблема. Да се надяваме, че при следващите бройки, защото това е от първите, да са го отстранили. Да. Ето ви го първия. Опръстените. Опръстенът, който стои в долната част на маймуната, ето тук. Опа, това не трябваше да става. Добре, излезна. По принцип, излиза стандартно ето такъв. Чакайте, има как да го... Оп. Така. Такъв супер тъничък. Това са и всичките, които са в комплекс с наргилето. Съответно, аз съм добавил долу този, който виждате колко е по-дебел. За да мога да уплътни отдолу бюста на наргилето, понеже на маймуната, понеже иначе издиша и започва да пърджва не само през противогазите както трябва, ами и отдолу. Съответно, този е една идея по-дебел от този, който идва в комплекта. Но пак не върши работа и пак ще трябва да се търси в някой от железарите една идея по-дебел от този. Не се надявам, че ще го нагласят така, че да не издиша този път от никъде. Това реално са всичките проблеми на наргилето, които са дребни, но мен лично ме дразнят. В смисъл, при хай-енд наргилетата не би трябвало да ги има тези неща. Да се надявам, че са го оправили с следващите бройки. И така. Така изглежда наргилето като цяло. Изглобяваме го, пакваме си чашката и преминаваме към пушенето. Наргилето идва с стандартна ваза, която аз не съм взел, защото ще го пуша на една от моите вази. Но в комплекта идва. Отдолу е close chamber, защото забравих да го покажа, ще го видите така набързо. Не е нещо зашеметяващо. Да приготвим чашката и се връщаме. Така. Чашките на Ото. Ето така изглежда чашката. Глезната отвътре с ръб, който няма глез, за да може да стоят по-стабилно HMD-тата и да не се парзалят. Плоското килър дъно. Така, много интересното при тези чашки е, че горната част, където се вижда, ето ми е пръста, е от глина. Жълтата част надолу с дървото е от смола. С различни цветове вътре, има и перли, отделно и как му се казваше на това дърво, стабилизирана дървесина. Така, отделно има и стабилизирана дървесина. Което между другото е страшно яко при тях, защото горната част се нагрява сравнително доста, докато частта, която е от смола, остава доста студена, може да си я пипнете. Пакването и не е нищо особено. Слагаме си мрежичка широка. Ползваме Adalia Black Ice Cream, който предварително съм извадил от кутийката, от опаковката, защото на 50-ките това е най-гадното нещо ever.
да трябва да вадиш нещо с пръсто там или с виличката да буташ, да ровиш и така нататък. Ето така изглежда приготвена чашката. Като както видяхте предварително, налагам HMD-то и го завъртам, за да видя отдолу дали ще има някъде контакт. Съответно при мен има съвсем слаб контакт, който ми е окей. Ами слагаме въглените и се връщаме. Така, вече сме готови с наргилето, приготвили сме го. Адаля Блека, доста хора я познават. Като цяло един от доста тежките черни тютюни и беше голяма грешка да го направя в килър чашка. Обикновено го пуша в фънъл, защото е малко по-леко и по-приятно. За малко сме, докато заснема клиповете на Пърджа, го разпалих и не ми се наложи да се излагам пред вас как кашам тук като отдавен двигател. Вкуса, който пушим е айскрим на Адаля, което всъщност аз лично не би го определил като айскрим точно, защото не се усеща айс ефекта от сладоледа. То по-скоро е нещо сладко като ваниля. Да, може би по-скоро е ванилов аромат. На мен лично много ми харесва, особено пък за миксове. По-голямата част от него го изпуших с на Zomo Strong Cherry-то. Става топ комбинация и понеже на Zomo Strong Cherry, както всички знаем, са супер ментови. Придава точно този ефект на охлаждане, който липсва в сладоледа, но реално за всички фенове на сладките вкусове го препоръчвам доста. От Black Series на Адаля не всички вкусове ми харесват, защото доста от тях имат един такъв привкус на като пипер. При този почти не се усеща и е много приятно тютюн. Ползвам го в всякакви подови миксове, много яко става. И имайте предвид, че Адаля Блека, ако го пушите в
дали ще го наречете Killer Type чашка, Evil Type чашка или традиционната чашка, която е като Восколимсия и OPG, имайте предвид, че това е много тежък тютюн. В смисъл по-тежък е от Core серията на Dark Side. Няма толкова, в смисъл не е толкова към бъза, колкото че има доста силен throat hit тук, доста се усеща в гърлото. Има си и доста бъз, но да, най-тежко се усеща. За енергето ви разказвах докато го разопаковахме. Реално това е руска марка. Аз до сега не съм ми правил ревюта на McLeod. Това е първото енергия, което взимам на McLeod за ревю. Пушил съм доста преди това, но не съм имал възможност да го взема. Това енергия ми го предостави Марио от Cloud Factory. Реално то беше първото, което дойде от тази серия, Project 19. Даже всъщност, той бъдем честни, той малко ми завижда, защото почти не го е пушил. Пушил го е 2-3 пъти и ми го даде на мен и аз от 2-3 седмици тук му спуквам всичко от пушене. Нещо много интересно за McLeod, тъй като принципно аз съм пушил тех сериите доста, те само бюстовете се различават и са по-високи. Там дърката е доста по-традиционна. Пробвах Endo и Мортата, пробвах и Дракона, които са от high-end серията им пак. Те са по около между 2000 и 2500 лева варират. Доста са скъпи. Те са малко по-отворени и се доближават до пушене като алфата. Би ги сравнил с алфа. Докато това струва около 1200-300 лева, не съм сигурен за цената, не го питах Марио. Това е най-отворената дърка от всички McLeod ever до сега, които съм пушил. Затова съм усипал и малко повече вода и бълбука малко повече, защото ми идва много отворено и не ми харесва. На Project 19 дърката бих я определил като на Ion. Доста е отворено наргилето. В смисъл, ако някой иска да си купи McLeod и да бъде много отворен, това е наргилето за него. Като цяло на McLeod винаги са се целили доста в high-end наргилетата като ценова листа, защото ексовете са им entry level наргилетата и са около 600 лева. Преди това бяхме правили на McLeod всъщност ето. Нещо, което пропуснах. Не е първият McLeod, който пуша. На Влади McLeod Евата е първият McLeod, който пуших. Той е всъщност entry level, но мисля, че вече не ги произвеждат тях. Защото те са с алуминий и пластмаса в детайлите. Вече ги нямат. Той е с доста подобна дръпка като на Project 19. Доста отворена. Като изключиме тази серия от наргилета, която има на Влади, Евата, няма друга такава дърпка до сега в McLeod. И всичките са произведени абсолютно изцяло от нереждаема стомана V2A. Всичките са много масивни, много тежки, абе не са пестили никакъв материал в тях като цяло. Бюстовете са бронзови предимно, вече в някои от сериите пуснаха и от други материали, като стоманени и не знам още какви. Но класическите бюстове са си бронзови, така че когато ги миете, ги подсушавайте хубаво, защото се образува патина върху тях, едно от зелено, дете да си го четкате после с твърдото на гъбата. Пърджа го видяхте, това е може би един от най-яките пърджове, които са правени някога и най-якия пърдж, който са правили McLeod. Единственият пърч, който се сравнява с него е на Endo и Мортата, на който ще направим някога във времето клип. Оговорил съм го вече, само тайна кога ще стане. И доста впечатлява, като си нагласите гумените опръстени, които ви показах, защото тези, които идват в комплекта, не вършат работа и започват да изпускат от всякъде като сръбска подводница, направо излиза и отпред, ама излиза от всякъде. Като направите опръстените както трябва, пърджовете се канализират през маската на маймуната и са брутални. Не ми писват в буквалния смисъл. Минусите за него вече ги изтъкнах. Проблема с опръстените, видяхте конектора как е той като приех серията с резба.
едва ли някой ще има нервите с маркуча на него да го върти, да го извади. Най-лесно става като си го измъкнете. След 5-6-то измъкване става доста лесно измъкването и на маркуча. Проблема с опръстените, както казах, тъй като този пръстен още не съм намерил хубав еквивалент да го смена. Пак изпуска малко е проблемен като го нагласявам. Затова го мия цялото наргиле на 3-4 пушения, защото после има една игра с това да го наглася пръстена отгоре. Но като цяло пък това е готиното, защото то е средно по ръст наргиле, като отвиете потопяемата тръба, влиза в почти всяка мивка, за да си го измиете отгоре до долу. Стомана е, няма да се мирише, няма да се прецака, нищо му няма като цяло. Чашката на Ото е много интересна, защото, както ви обясних, тя е от глина и епоксидна смола с стабилизирана дървесина. Отгоре се загрява, отдолу е студена, което всъщност е много интересно. Аз в началото си мислех, че няма да държат много на топлина, ама е точно обратното. И фънала, и килъра си искат доста топлина, като чашки, което ги предразполага доста към начинаещите, защото доста лесно се работи с тях, по-трудно загаря тютюна. Супер си са блондлив. В момента го пуша с HMD-то на Fumant, Solida, което и пасва перфектно, и тъй като е доста силно HMD, е топ комбинация. Няма си я пуши и с кавалда на Lotus и с награнито, с трите става супер, просто при Lotus трябва да има лек контакт задължително, защото Lotus е по-слабичко HMD, което пък е много хубаво за хората, които искат да пушат блонд тютюни с него, защото много лесно се контролира. Награнито се явява някъде по средата между тези две HMD-та и също е топ избор за чашката. Самата чашка събира някъде между 17 и 20 грама тютюн, в зависимост колко ситен тютюн слагате в нея. С Дарка успявам и 17 грама да си направя хубава серия, въпреки че и 20 си ги побира. При Адалия Блека и при Must Have задължително си отиват 20 грама, но сесиите са много пълноценни. Не съм имал сесия по 2 часа с нея, вкусът е много наситен и имайте предвид, че това е чашка, която е еквивалент на Облако Killer и на OPG като сила. Черните тютюни се усещат наистина силни в нея. Самите енергията на McLeod, както видяхте, от тази, която е серията, премиум серията им, от 1000 лева нагоре съответно, за да е по-премиум. Всички идват много яки кутии. Тази, примерно, е най-обикновената от тях и въпреки това, заради текстилния материал, който се залепили върху нея, се усеща много яко самата кутия. Което сега повечето от вас може би не го оценят, ама аз много се кефя на хубавите кутии. Доста удобна. Като цяло няма какво да му се случи на наргилето, като е прибрано в нея. Аз лично съм си сменил уплътнението за чашката с черно, защото тези белите уплътнения пожълтяват много бързо. Може би още като видяхте, като извадих пакета с уплътненията. Той е пушен от 3 седмици, в които е било доста интензивно пушено от мене и от Влади. И започва да пожълтява, така че ви съветвам да си вземете едно хубаво черно уплътнение и няма да имате драма с това нещо. Аз лично предпочитам повече дърпката на Endo Immorta и на Дракона, защото той е като sweet spot горе-долу около алфата, поне за мен. И пак са уникални наргилета. Те пък идват в други уникални кутии, които ще видите, с други такива джунджулики, като маската, която всъщност служи да се сложите така. В смисъл, тя е в COVID духа. Може да си ходите до магазина с нея, знам ли. Така, да, доста от инфлуенсърите, които си правят снимки с McLeod, ползват маската и се получават доста атрактивни снимки. Получава ми се. В всяко от тях има някакви такива готини джуджавки, което допринася за премиум усещането, когато давате такава сума.
Ами това ми мисля, че. Казах по-рано за групата, ще оставя линк към Дискорда в описанието на клипа. В описанието на клипа ще оставя и линк към инстаграма ми, ако желаете да видите хубави снимки на наргилето. Съответно там има снимки на много наргилета, които ще растат още. Надявам се клипа да е бил полезен за вас и да ви хареса. До скоро виждане. Айде, Вокади, кажи чао, виж камерата там. Тебе ти си спита две, не видиш. Чао!